Здравейте, YouTube. Сега това е втори епизод на оцеляването ни в Legacy. Сега ще правим и още един. Сега ще правим и още един етаж на Роско. Къде да е сега? С такова ли бе? Ще го направя. Отдъпни са. Ама се отдъпни. Направя втори етаж. Сега. Ама тук сега така, нали? Добре. Добре. И ютубъри, който иска да оцелява с мен, сам да ми пише в YouTube или в VBox. В VBox. Да. Абе, да, е все едно. Тей. Да, от вчера. Аз от днеска почнах да снимам в YouTube. Днеска разбрах де. Да. Обаче не ме ставаше на мен. А сега разбрах как. Оправих си го. Да. Роско 051. Роската ви ми направи профила. Гъмайла, де. Гъмайла. Фак. Да. Не, паднах на едно друго място, дето не паднах. Да, не ми взе в живот. Не се слага тей. Тей се слага. Добре. Аз не знам сега къде слагам. Не ми трябва. Ето. Мерси. Тей. И сега... Кой ще правим? Добре. О. Я слагам честове, чакай. И абонирайте се за моите клипове, харесвайте ги, коментирайте, ако моля. И аз. Чакай, там да опре тук. Що на спалма? Да, видях. И аз... И сега... Ама на Lab Survival или на това? Спална. Да, някакъв синджин с скин на Супер Марио.
Да. И YouTube. Това ще бъде клипа. Чао от мен.